Слънцето, което изгрява, е по-различно от всичко, което сте виждали, от всичко, което познавате. Там слънцето изгрява по-мъдро, по-голямо, по-истинско и нежно, защото това е слънцето на Япония. За европейца това е слънцето на екзотична далечна култура. Една атракция, емоции, вдъхновение от новото и неизвестното. Но само истински японец знае, че това е слънцето на упорития, неуморен и непресекващ човешки труд и вяра. Необикновена вяра в природата, в нейната сила и красота. Вярата, че човека само я допълва и се прекланя пред нея, не повече. Моят европейски поклон за далечна Япония и нейната вяра е чайната церемония. Тя е моят подарък от мистер Сузуки и Томоко, моите приятели от Япония, и моят подарък за тях с поклон. Една церемония по време на чай е като среща на душата с природата, освобождение на духа и тялото при среща с родно мислещи хора. Бялата тъкан в нозете ми е нежна и гладка, като ръцете на японско момиче, което ще поднесе своя първи чай. Нежно топла е и водата, с която ще направя моя първи японски чай за вас. Неистово зелен, като дълбините на морето, чаят ще ме освежи, като самото море. С щетка от бамбук, направена по-изкусно от разнистеното дърво в природата на пролет, и по-точно и практично от ударите на сърцето ми сега. Ритъма на нежната и силна японска китара ще се появи в цветята в истински сложна и неповторима хармония от летни и деликатни цветове. Точни, подмерени движения на поставяне и вземане на вещите. Всяка от тях носи в себе си дълбока лична съдба, понякога вековна. Всяка шарка, гънка, носи духа на старата традиция, ненарушена нито за миг от хода на времето, пазена силно от всяко ново поколение. Само бавното завъртане на чашата е движението, което показва посоката напред. Напред към едно ненатрапчиво съвършенство на пълна релаксация. Ще отпивам бавно, глътка по глътка, защото няма нищо по-дълго и нищо по-кратко от мига. Мигът, в който ще почувстваш, че си жив и близо до земята и морето едновременно, защото това е Япония. Земя и вода, многоземна и истински океан от култура, заливаща целия свят. Японските градини,
градините на Киото. Не трябва да си много впечатлителен, за да не разбереш още в момента, в който ги зърнеш, че това е частица от природата, създадена от хора и подчиняваща се на строги естетични закони, оформени от дълголетен опит и традиция. Защо всеки камък, поставен в градината, тежи още повече, когато носи в себе си история, свързана с тези, които са се докосвали до него? Има ли магическо значение всяка бръзда, направена около камъка, като ехо на генетичната памет на този, който почита постигнатото преди него самия и е готов да се поклони пред по-добрите възможности на смъртния до себе си? Дали оскъдната светлина, идваща само отгоре в градината, е достатъчна, защото много по-силна тя идва отвътре на тези, които се грижат за нея. Прекрасните червени цветове, цъфтящи дори под снега, дали не са външен образ на горещата енергия, скрита под привидно сдържаните японски маниери? Ако само на един от тези хиляди въпроси, възникващи у европейца, присреща с японската култура, отговорът е еднозначен. Може би тогава разстоянието от тук до там ще стане от хиляди километри, само една единствена крачка. Крачка, достойна само за мъдреците и която води към вечността.